Предаваме на живо от ефира на Нова телевизия. Какво желаете за квартал Надежда? За каква промяна ще гласувате? Ами да няма повече въпроси, да има чистота. Друго? Ами да оправят канализации си. А вие какво искате? Каква промяна искате в квартал Надежда? Да има много букви. Да има повече мишки. Защото тези мишки учат паралитик. Но Те ще са воля. къде ти да стериска? От моята жена. Къде къде жена ти? От цяло кукура. А за какво ви си гласувате за град Ямбол? Да букву. А вие какво искате? Вие какво храните децата си? Ами има повече мишки, а живеят диви кафе. Какво работите? Абе, ходи по таваните, там има много работа. Добре, колко пари изкарвате? Ами даде бате, колкото даде Господ. А вие вярваш ли се? Вярваш там, що да ни вярвам? Какво разбирате от... Каква религия сте? Християнска или мюсюлманска? Християнска? Добре, вярвате ли в Бог? Разбира се. Какво е извършил в живота си? Ами той умря да разсъжда. Вярвате, значи. Да. Добре. Вижте колко хора размях. На живо предадохме от ефира по бити. Тази отсвирен представям я. Вие какво желате? За каква промяна искате да гласувате? Не пагате гласително, ги дизело гласителата. Вече започнахте с грамнята. Абе сега маро ми ракеле. Предаваме на живо опия Божана Рокатовка. Хието Божано. Хан мазда сото худе. Мирони, лило мота варесар. Ама буд парес маге бате. Ачо. Ну худе ги гласило. Дюмаче ирада 500 лева. Ирада 500. Много пари, бе! Кой малко, малко, те така 5 милиона, бате. Вие подарите жените си. Направи подари, бате, платила. Я покажи една ромска силовка. Ще подари едно измераймен. Елджи! Да, една ромска силовка. И това, бате, те работа. На кой тя? Да, брате, от една. Нали купи пари? Той си дава ли, запита ли него? Дава. Какъв е къде Даваш ли, даваш ли жената? не нихам. Бате, колко каза, бате? Една целувка. Не може, бате. Защо? Кара, бате, от една. Ние не правим таки с работа, бате. Защо така? Господ има гледа, пусти брачи да ще гледа. И какво работите? Нили? Аз да пускам. Къде ga пускам? Показваш, да? Нали ви не правите такива работи? Не бе, Господ гледа, бате. Какво работи, госпожо? Той е ходник. Ходник, бате. Предаваме на живо госпожа... Дуда. Няма да кажа, не можете, момичета! Айде повтори. Кома? Много те обичам. Моите жени... Братче, кажи братче. Колко жени има моите, бате? 95 жени има и една 100. Бате... С мене колко станаха? С тебе колко ли? Ще кажа да кажа, бате! Добре. Обичаш ли, ма? Детски хари са пак. Моите ли? Моите обичам много. Много ги обичам. Докажи го, докажи го. Сега не, чакай. Бате. Моето фатмето имам от тега. 10 лапета. Ето гледа моето последното лапе. Той е моето последно. Ама той какво работи, малко? Много краде, няма работа, дедо.
Amor, cadê? Amici, qual? Ela peta bater. Pode tirar igual a milícia. Não, uma milícia de bater, uma milícia. Mas tu queres, cara? Milícia de garoto, cara, você não toma. Mas tu queres a menina, né? Ami, na piano se tiene que practicar. A pita fadme kai kuis kai. Casa mano costa. Atizatia. Mama. É um clipe, ó. Deci que essa pode ser cada com a Hey, hey, hey!